Един ден след началото на прясно избрания парламент и в демокрацията ще бистрим политиката, възможните и невъзможните ходове на новите сили в Народното събрание. Демокрацията, петък, 16 април, наживо от 12 часа по ТВ1, повторение в събота от 19 часа. Може да ни гледате лайв и във Facebook и YouTube. Докато депутатите навлизат в новите си задължения, вие сте подготвени и си знаете, че демокрацията, това си ти.